изключването на Делян Пеевски и още 7 депутати от ДПС, каквото решение взе ръководството на партията, лоялно на Ахмед Доган, поставя под въпрос кой и как ще направи регистрацията на партията за изборите. Решението за изключване ще бъде юридически валидно, ако Софийският градски съд го отрази в регистъра на ДПС. Само тогава партията ще може да бъде представяна от единия си председател Джевдет Чакъров. Другият председател, Делян Пеевски, оспори решенията на Централното оперативно бюро. За да бъде регистрирана за участие в изборите през октомври, партията трябва да представи набор от документи. Късно с нощи от прес-центъра на ДПС разпространиха видео с почетния председател на движението Ахмед Доган. Него той казва, че изключените от ДПС не са чели член 6 от устава на партията. И допълва, че има толерантна философия за временно изключване, но има и строга безкомпромисна част. Ние се придържаме към по-строгата част, защото вече твърде много се прекаливат от момчето. Там за него няма връщане назад, но и за нас няма връщане назад. Имайте предвид, това решение се очаква цяла България. Дори вече чувам такива приказки. Ами вече въпросът не е да спасите ДПС, въпросът не е да спасите България. Особено по предложение на почетния председател, особено по време кризи, неговите правомощия са тежки. В случая аз съм по-висостоящия орган, дори ЦОП, нашето дело е право, затова сме справедливи и ние ще победим. Браво!